Мъж ли съм? Да. Така. Американец ли съм? Не. Според тебе, поддръжник ли съм на LGBTQ обществото? Бих казал да. Не мисля, че по някакъв начин дискриминираш каквото и да е. Добре. Мъж ли съм? Не. Добре. Бе, аз съм мъж, не съм американец. Българин ли съм? Да. Спортист ли съм? Не. Добре. Така аз съм жена, певица ли съм? Да. Американка? Не. Имам ли изразена мускулатура? Не. Аз съм българка. Да. Имам ли... Изразени какво? Имам ли привлекателен бюст? Имаш. Млада ли съм? Не бих казал. Добре. Над 50 ли съм? Не. Не съм млада, но имам привлекателен бюст. В поп-фолка ли? Да. Със светла коса ли съм? Аз актьор ли съм? Не. Аз съм с тъмна коса. Да. Имам ли дует с Зис? Със сигурност. Значи съм Галена. Не. Фак! Добре, певица съм. Да. В поп-фолка ли съм? Не. Добре. Значи имам песен с Зис. Преслава ли съм? Не. Аре. Ти би ли отишъл на мой концерт? Да кажем да. Би отишъл. Имало ли е концерт мой във Варна миналата година според теб? Да. Имало. Добре. Аз рап ли правя? Да. Добре. Аз Боро Първи ли съм? Не. О. Май тук трябва да позная, брат, със сигурност. Трябва да познаеш смаката пръска. Да. 2 на 1 е вече. 2 на 0. 2 на 0. Добре. Значи тъмна коса. Не е много млада. Софи Маринова. Точно така. Браво, Yes, бе! Аз съм Вирго, нали? Не. Честно? Да. Кой съм? Между другото, ти така имал ли съм концерт във Варна миналата година, бях сигурен, че го познаеш, брат.